Когато аз започнах гимнастиката, бях 6 годишна. Не е както сега. Децата почват 3 годишни, вече ги водят. Много красив спорт с много некрасиви неща задкулисни. Това го знаеме. Когато има съдийки във всеки един спорт, има много корупция, политика, пристрастеност. И това е трудно на децата, когато те знаят, че са заслужавали едно място, но го дават на някой друг, поради еди каква си причина. Ако си изкажеш мнението, не става. Има ли момент от работата ти в цирка, който никой няма да забравиш? Добре дошли в Америка по български. Днешният ми гост е носителката на олимпийски медал по художествена гимнастика Мая Табакова. Тя е човек, който е минал през елитния спорт в България, през сцената на Cirque du Soleil тук в Вегас и днес изгражда следващото поколение спортисти в Америка. От състезател до артист до треньор и основател на Академия по художествена гимнастика. Мая не просто създава шампиони, но изгражда характери. Днес ще си говорим за цената на успеха, за децата и за това как се изгражда силен характер в днешния свят. Мая, добре дошла в Америка по български. Благодаря за поканата, за мен е голямо удоволствие. И аз ти благодаря, че отдели време от заетия си ден. Аз знам, че всички тук сме много заети и времето ни е най-ценният ресурс, така че винаги съм супер благодарен, когато хора отделят време да седнат и си поговорят с мене и да си разкажат историята, която ти имаш уникална история според мене. Кажи ми, как започна всичко при теб в художествената гимнастика? От дете ли се занимаваш? Да, много неща стават по случайност. После разбираме причината, но когато аз започнах гимнастиката, бях 6 годишна. Не е както сега. Децата почват 3 годишни, вече ги водят. И по случайност едно приятелче се сече от блока, правеше гимнастика и аз реших да пробвам. Интересното беше, че започнах художествена гимнастика още по комунистическо време. И един ден просто ни наредиха в права линия и казаха: вие оставате в художествената. Вие отивате в спортната, а тези деца отиват в акробатиката. Просто те разпределят. Да. И аз, за съжаление, бях 2 години в спортната гимнастика. Там бях препратена, но късмет на един лагер. Бяхме тогава на Камчия. Аз съм от Левски по принцип. И Диляна Георгиева ме забеляза и аз бях много щастлива, когато ме издърпа. Разбира се, с разрешение на треньорите, на родителите и вече, след това идвам и аз. И на 8 години започвам, да кажем, от нулата с гимнастиката и трябваше да наваксам малко с най-вече техника на уредите. Да. Но всичко е... Всичко се случва. Се случва, да. Който иска, всичко се случва. Който работи, се получават нещата, да. Страхотно. Кога беше момента, когато разбра, че това искаш да се занимаваш до края на живота ти? Значи, всички започваме индивидуално и отново по случайност аз попаднах в ансамбъла и да, като аз съм гимнастичка на Клуб Левски, по това време бях на Герена и по това време и националният отбор беше на Герена на 13 години, значи тогава съм била девойка. Ансамбъла девойки, който беше събран 40 дена преди европейското, ги освобождават. Wow. И не събират 40 дена. Момичета, 6. По това време бяхме още 6. Не бяхме, 5, както сме в момента. И 6 момичета с 6 въжета ни събират 40 дена преди европейско. Беше в Португалия, в Лисабон. Моята първа треньорка е Камелия Дунавска. После ще ви обясня малко повече за нея какво се случва в момента тук в Щатите. И някакси успяхме. Събраха ни, взехме бронзов медал. Ако не бяхме направили грешка, може би даже и още по-добре ще се представиме. И интересното беше, че аз реших, че след това състезание приключвам и се връщам обратно в индивидуалното. Но не. Госпожа Робова каза: оставаш тук. И така аз продължих и като жени. По това време 14 годишни вече бяхме жени. Сега вече на 16. Да. И просто продължих още 4 години в ансамбъл жени. И да, имах отново късмет. С този отбор ние спечелихме и 2 световни титли. И ние бяхме първи отбор, който допуснаха до Олимпиада да има ансамбъл. Беше тук в Атланта. И тази година ние празнуваме 30 години от Атланта. И се опитваме да се събереме с момичета в България, но
малко сложно. Да, трудно е, предполагам, особено с тия големи разстояния между тук Америка и България. Трудно е пътуването. А, Кажи ми, какво ти даде, аз знам, че това е така зареден въпрос, но какво ти даде гимнастиката като човек на тебе? Всеки един спорт дава дисциплина, да знаеш за по-нататъка. Има много трудности да се бориш в живота. На нас момичета художествена гимнастика специално ни дава много елегантност, дава ни самочувствие. Но отново, нищо няма лесно, но това те подготвя за по-нататъка със сигурност, да. Характер, абсолютно. Страхотно, много, много се радвам. И това е, да, много спортисти ми отговарят по един и същи начин. Характер, дисциплина. Според мен това е много важно за изграждането на едно дете. Разкажи ми малко за Вегас. Как дойде тук? Защо Вегас? Как се случиха нещата? Отново по случайност. Аз след гимнастиката бях доста години в Ринглинг. Това е пътуваш голям цирк. И аз специално исках да се установя в Флорида. Аз си мечтах за Орландо, даже си купих къща в Орландо и си представих Universal Studios или Disney. Но по принцип моята сестра попадна тук първо в Вегас и аз имах планове да дойда, да си намеря работа, но попаднах на аудишън специфично за Zumanity. Взеха, че ме приеха. Да. И просто се нагласиха така нещата. Да, започнах в това шоу. За мен беше, разбира се, мечта. Като всеки един друг артист, да попаднеш в Cirque du Soleil. И така, вече от 2007 година до тук съм си тук. Това е вкъщи. Години, да. Това е вече, да. Вау, страхотно. Да. Сестра ти също е тук. Да. Тя се занимава също с нея. Двете сте заедно в бизнеса, нали така? Точно така. По принцип беше нейна идеята. Да, тя е по-малко от мен и да, тя ме последва в художествена гимнастика в България. И да, после да е тук, нали, в края на моя договор, когато бях в Ринглинг. Но беше абсолютно нейна идеята. Аз, честно да ви кажа, нямах много голямо желание да се занимавам с гимнастика. Аз знам през колко много стрес се минава. Но аз си казах, че ще я поддържам. До нея съм и да, вече го правим 15 години и наистина успешно се получават нещата, но е доста трудничко. Да, трудно ли се започва от нулата в нова държава? Абсолютно, да. Но когато имаш желание и да, ако работиш нещо друго на страна, нещата се случват. Да, така е. Човек не трябва да се отказва, според мен. Ние си говорихме доста в един американски подкаст бях скоро и си говорихме доста как хората, нали, започват нещо ново и винаги с така дава им този допамин хит, в който всичко е вълнуващо, ново начало и така нататък. И първата трудност 5-6 месеца, като почнат бизнес и се отказват и почват следващия. Така се завърта този магиосен кръг. Но според мен най-успешните хора в бизнеса са тези, които не се отказват и когато има трудности се борят. И според мен, да, много е важно това. Кажи ми, има ли момент, в който си мислил, че това е грешка и си мислил да се върнеш в България или нещо такова? Идването в Америка беше по случайност, просто имаше продължение. Аз го нямах като цел, като задача. Честно казано, ние дойдохме с 2 години договор. 11 момичета художествена гимнастика. Правихме номер в, нали, този цирк и след първата година всички просто нямахме търпение да се върнем в къщи, 2 седмици ваканция. На никой не му се оставаше. Но ти идваш в къщи, виждаш реалността и това беше моят момент, в който аз събрах документите и реших, че вече трябва да работя над постоянно да остана тук. Не съжалявам. Аз съм се установила тук, аз съм прекарала по-голяма част от моя живот тук. Аз вече тук го чувствам като дом, като къщи, но отново моето семейство успях не веднага, след няколко години. И сестра ми, и майка ми е тук. Моите близки са тук до мен, така че ние може да се поддържаме. Да. Хода си от време на време в България, но ако има някаква по-голяма причина, не е да кажем всяко лято на Черно море, има много хора, които си ходят, нали, на ваканция. Да. Аз съм един от тях. Нямам тази възможност. И не е просто, не е като, да кажем, нали, навик, но
Но това всеки си преценява. Да, разбира се, естествено. Моите родители, за жалост, все още са в България, те нямат желание да са тук, така че това е така една от малкото възможности да ги виждам, така че заради това може би. Но напълно те разбирам, да, всеки си избира сам какво и как. Разкажи ми за академията, как се казва първо, какви са възрастите, които тренираш, момичета, момчета, а, нашите зрители да разберат малко повече за твоя бизнес и ако някой има желание да си запише детето с теб да учи, се надявам да успеем да ти донесем малко повече клиенти. Реклама, разбира се. Ние сме Nevada Rhythmic Academy и, както споменах, вече го правим това нещо 15 години. Нали, започваш от по-малко пространство. В момента сме на доста така хубаво място, достатъчно височина. Аз винаги не ни стига височината за залата, да хвърляме уредите. 2 килима. Това за нас е, нали, идеалният вариант, който също отне доста време да го постигнем, но най-маничките са 3 годишни. Имаме вече 18 годишни момичета. Имаме момичета, които вече са отказали и в момента ни помагат като треньорки. Вау. Имаме момичета в националния отбор на Америка. В момента моята племничка е в ансамбъла и трябваше да се премести миналата година, септември месец, на 15 години в Чикаго. Тя е самичка там. И нейната треньорка е Камелия Дънуска, тази, която беше моя първа треньорка в България. Тя в момента има договор до Олимпиадата да тренира националния ансамбъл на Америка. Вау, страхотно. Видя в Чикаго? Да. Чикаго е по-различен, по-голям град. Ние сега ще ходим следващия месец. Там са Elite Qualifiers и този уикенд аз бях в Лос-Анджелес. Имаме 5 момичета juniors, които се квалифицираха. И по-предишния уикенд беше в Чикаго отново Qualifier за seniors. Имаме 3 момичета. Имаме 8 момичета, които отиват на Elite Qualifier. Вау. Първите 25 от цялата Америка стават елит. Първите 12 влизат в националния отбор. Нали, просто опитам да ви обясня как е системата. Много нали, това става просто за индивидуалните. Нямам представа как работят за нещата. За ансамбъла те си отиват като на кастинг, като на аудишън. Те ги избират, в момента са 2 отбора. Но полека-лека трябва това да се отсее. Те пътуват по състезания, бяха и в България първи отбор, бяха сега в Баку, ходиха до Париж. Те ходят по много състезания и вече последствие трябва да се прецени кой остава, но ще бъде интересно. Има голяма възможност. След 2 години тук в LA се случват Олимпийските игри. Да. Ние като домакини имаме автоматично квота, но трябва да се представим достойно. Супер, много ще се радвам, ще ги следвам нещата. Надявам се твоите момичета да се класират на хубави места. Трудно ли е да се работи в днешно време с деца, според тебе? Да. По принцип е трудно да се работи с деца. Това е не само физическо възпитание, ти трябва да знаеш и как да подходиш към него психически. За съжаление, тук системата е друга. Родителите плащат. Те плащат доста пари, за да идват, нали, децата всеки месец да отиваме на състезания. Те поемат разноските на треньорите. Това са много пари. Това са $1000. Понякога излизаме извън страната. Бяхме февруари месец в Естония на голямо състезание, Мис Валентайн. Но понеже родителите плащат тези големи пари, те също смятат, че имат и право да ни кажат как да правим някои неща. Да. Което не е идеалният вариант. Те трябва да ни се доверят. Ние мисля, че сме се доказали. Имаме достатъчно опит. Ако не са на 100% с нас, просто се случват трудно нещата. Да. Разбира се, имаме много добри родители, които ни се доверяват напълно. Те също имат и, да кажем, били са акробати, били са в цирковия бизнес също. Те имат малко повече разбиране през какво ние минаваме. Но да, баланс. Трябва баланс. Аз съм тази, която, да кажем, повече контактува с родителите. Аз съм администрацията. Сестра ми е, нейната част е, тя трябва да си е спокойна, да си ги треньорства децата, нали? Да не се занимава. Но е много трудно. Много трудно и ние много лично, да кажем, го приемаме.
не можеш да угодиш на всички. Не може всички да са щастливи и когато нещо не се случва, да кажем, с тяхното дете, те просто преценяват и решават, че ние сме причината. Да. Може и да отидат и на друго място. Вече Всеки си преценява. точно така. Всеки си преценява дали да остане лоялен или винаги тревата е, нали, по-зелена от другата страна, Да. докато не отидеш от другата страна, но да, има много деца, има деца за всички, просто ние държим на качество, Да. не на количество. Как се възпитава дисциплина в днешно време с децата са повече на телефони и на такива неща. Ние нашето детство нямахме толкова разсейване, да се каже, Да. в един вид. Според тебе трудно ли е, по-трудно ли е днешно време? Със сигурност е по-трудно, да. Да, трябва да им казваме да не си поглеждат телефоните, като отиват така да пият вода, да не поглеждат междувременно и телефона. И да, затова не искаме да са повече в залата. Трябва да се занимават с, нещо физически, да не са, по цял ден, да кажем, на дивана пред телефона. Надяваме се, че не си лягат прекалено късно, гледайки в телефона, защото очаквам от тях да се отпочинем на следващия ден. Трудно е. Моята дъщеря постоянно си напомняме да оставяме телефона. Много е трудно. Но, за съжаление, живеем в такъв живот, в такъв свят. Да. Живот е такъв. За жалост, част от тия неща от живота и няма как да ги избегнем. Искам пак малко да те върна към цирка. Разкажи ми, трудно ли е според теб, кое е по-трудно, представянето на сцената или състезание на световно ниво на Олимпиада? Състезанията са повече стрес, повече отговорност и ти излизаш веднъж, имаш тази минута и половина, 2, ако не успееш, евентуално следващия път. Сцената има по-друг адреналин, доставя ти удоволствие. Разбира се, трябва да тренираш, трябва да си подготвен, но когато излезеш на сцената е друго чувство. Доставя ти удоволствие. Имаш пак, да кажем, както ми казва тук, butterflies. Да. Но да, по друг начин е. По друг начин просто е удоволствие и малко така като addicting. Колкото повече го правиш, толкова повече ти си иска да го правиш, но тялото в един момент не издържа, травми, възраст и така нататък. По-различно е, да. Настезание, да. Когато спечелиш медала, също е огромно удоволствие. Някога си на стълбичката и понеже не си взел първото, си взел второто място, има сълзи от разочарование. Да. Колкото и да не ми се вярва. Споменаваш го това в едно твое интервю. Аз четох, не си спомням сега на български или беше ли на английски интервюта, което четох, защото аз на всички мои гости така им правя един проучване, няколко часа, гледам някакви статии, видеа и такива неща. Ти спомена, че когато си спечелила твоя медал на Олимпиада, се почувства разочарована точно поради тази причина, защото не е било злато. Да. Но сега, като погледнеш от разликата на годините, според мен това е един страхотен успех. Със сигурност, да. Този медал ми подсигури много неща след това. Да, страхотно. А според теб може ли всеки добър гимнастик да бъде и добър артист? Не мисля. Отново различна психика. И артист трябва да си артистичен. Трябва да има изражение не само на лицето, трябва да има изражение на тялото, за да се предава това вече. То и нашия спорт е изкуство, но когато е пред съдийките, всичко се прави по правилата. Да. Хващаш уреда и всичко е наред. И там те оценяват за артистичност, но е малко отново по-различно. Също и не всеки добър гимнастик може да бъде добър треньор. Не е задължително. Да. Не мисля. Да, с 100% и аз съм съгласен с това. Не всеки добър спортист е добър треньор. Изисква се много различни, да се казва на английски, skillset, за това да успееш да накараш и да мотивираш някой да даде всичко от себе си. Аз сега това го осъзнавам естествено много по-различно е в бизнеса, но пак ние имаме хора, които работят за нас и трябва да ги мотивираш и да много точно по-различно така, мотивация. Всеки ден мотивация трябва да има. Да. Страхотно. Има ли момент от работата ти в цирка, който никой няма да забравиш?
Как да кажа, отново, удоволствие да си на сцената не беше голямо удоволствие да работиш с бекстейдж, с менеджер, с супервайзър. Тази част беше неприятна. Да. Когато е нали, момента да подпишеш нали, договора. Това е всяка година. Ти зависиш година за година. Дали ще има нов договор. Тази част не ми хареса, но всяко едно шоу, приготвянето за шоуто с колегите в съблекалната ни, сме просто на семейство. За мен всяко едно шоу беше удоволствие. Страхотно. Ти спомена, че твоята дъщеря също върви по твоя път. Как те кара да се чувстваш това? Тя милата няма избор. Цял ден сме в залата, но тя има натурално чувства много хубаво нещата и тя е смела по принцип. Ако малко повече, аз не искам да я натискам. Аз се опитам да съм мама, моята сестра я натиска. Имаме също и мъж треньор, който като име се знае и от световната гимнастика. Те са двамата главни треньори. Те си вършат тяхната работа. Аз се опитам да поддържам като мама, но съм горда от нея. Отново тя сега се квалифицира да отиде на елит. Тя е на 15 години вече, джуниор, следващата година става синьор. Аз искам да е залата, искам да се развива, много е красива, да има самочувствие. Да. Страхотно е това. Аз също имам малък син, той на 3 години и половина и така виждам как изявява интерес покрай нещата, които вижда. Питаме тази сутрин дали отивам да снимам подкаст. Знае вече и така друго усещането, като родител, когато детето ти тръгне по твоя път и така виждаш, че изявява интерес. Така че много се радвам за теб. Какво искаш според теб дъщеря ти да взема от спортния свят и какво не, гледайки от твоите толкова много години опит в тая? Отново тя ще има дисциплина, вече има дисциплината, знае много добре как трябва да се случват нещата. Те не са израснали като нас. Ние сме имали през друг живот. Много неща, където са им, да кажем, наготово, те не могат да ги оценят. Но сега, за нашия спорт ние трябва да сме по-слабички, нали така? Да. Това е едно от нещата, като аз не бих искала тя да се мъчи. Не само като гимнастичка, но по-нататък и като жена. Но трябва да се научи да балансира. Учиме си това, ние минаваме в момента през пубертет, нали, тя е тинейджърка. Има много сълзи, нали, и в залата, когато не се случват нещата, но тя се ядосва сама на себе си, което е хубаво нещо, нали, да продължаваш. Не може да получиш нещо без, нали, да не загубиш, да кажем. Но отново, аз смятам, че тя ще бъде по-добре подготвена за живота. Да, всяко нещо изисква жертви. Има, особено да. спорта. Трябва жертви. По друг начин няма как да стане. Няма как да стане. Трябва да си в залата, не можеш да си на парти. Трябва да си прецениш. Правиш само това, не правиш още 4-5 неща, защото не става. Да. Кое е по-важно и какви сте приоритетите? Точно. Трудно е по някой път да се възпита това в едно дете, особено децата на определен възраст, са така малко по-ребелиас, че не ми идва думата на български, но винаги са така, бунтуват се. Един вид. Трудно ли е според тебе това? По-трудно ли е в днешно време, отколкото когато ти си била нейните години? Или? Аз смятам, че бях добра тинейджърка, но също аз по това време, както казах, между 14-16 години, аз бях в залата по цял ден, ние там спяхме, хранеха ни, нали, плюс дворазови тренировки. Учителите идваха при нас в обедната почивка. Аз съм свършила училище от 7 до, тогава беше още 11 клас даже. Да. Не 12. Като частна ученичка и през зоната почивка те ни съжаляваха колко изморени бяхме и колко ни се спеше и колко сме гладни. Но някакси успяхме. Завършихме училище. Аз изкарах само 1 година в НСА и след това дойдох тук. Имаме някакво образование, но съответно това е нашата жертва. Когато ти толкова часове прекараш в залата, ти не можеш да имаш същото обучение. Да. Както да кажем нормалните деца.
България има страхотни спортисти. Америка също, според тебе, в България или в Америка е по-добре за развитието на спорта и на един талантлив спортист? Сега, тук е по-различно. Както казах, всеки има много частни клубове. Да, имаме USA Gymnastics, но това е non-profit organization. И отново аз сега вече виждам някои неща, както ви казах, моята племичка в националния отбор. Но ние все още плащаме за техните трика, плащаме част от тяхната тренировка, за някои пътувания трябва да се плаща. В момента плащаме наем, тя където живее. Нямаме толкова много, да кажем, спонсори, докато мисля, че в България поне това е облегчение, че имат повече помощ. По мое време федерацията всичко плащаше за нас. Да. Ние даже получахме и заплати, като бяхме в националния отбор и за всеки един медал ни даваха възнаграждение. В това отношение бяхме добре. И мисля, че това е облегчение. Когато ти си спонсориран, може да се концентрираш. Тук да, имаме талантливи деца, но ако родителите не могат да си позволят и някои, да кажем, не им помогнат страни финансово, не се случват нещата. Те трябва да са и талантливи, и родителите да имат възможност да го поддържат това дете. Да, така е, за жалост. Аз имам познати, които детето им се занимава с баскетбол, въпреки че е различен спорт. Както ти каза, разходите са огромни за тренировки, за екипи, за оборудване, за пътувания. Те постоянно пътуват по различни състезания и различни турнири и обикновено цялото им семейство пътува с тези неща, и особено като имаш 3-4 деца, за всички трябва да купиш самолетни билети. Определено не е за всеки. Според тебе това пречи ли на талантливи спортисти да се развиват тук или пак има някакви такива стипендии, които могат да се вземат и така да се подпомогнат? Стипендиите идват по-нататък. Те постоянно ни питах доста на гимнастика, има ли scholarship? Защото спортна гимнастика има много scholarship, тя е много по-популярна, но ти докато стигнеш до този scholarship, толкова много пари вече са инвестирани в частни уроци, това дете да стигне до това ниво, за да му дадат scholarship по-нататък, ти вече си го предплатил този scholarship. Да. Да, може би някакво облегчение след това. И всички тези олимпийски шампиони тук, те не получават кой знае какво голямо възнаграждение за този медал, но да, после идват реклами, идват други възможности за тях. Да кажем финансово за бъдеще. Да. Какво те мотивира днес след толкова години в този спорт? Красотата. Това е най-красивия спорт. Много труден спорт, но е много красив и много приятен за гледане. Той постоянно се променя този спорт. Нещата, които правят в момента са невероятни и съм сигурна, че продължава да се развива. Ти в началото ме попита за момчета. Има някои момчета, където са заинтересовани. И ние също се опитахме да направим за малки момченца клас, но не потръгна. Чакам с нетърпение някой ден този спорт да бъде представен от момчета по правилния начин. Защото имаме японци, които правят групово и използват нашите уреди, но се примятат като спортната гимнастика. Има испанци, които искат да изглеждат точно като нас. Те са момчета, но те правят същите движения. Да, не са в трико, те ще бъдат в юнитарт, но според мен не е толкова естетично. Когато гледаме балет, мъжете са мъжествени. Да. Надявам се някой ден да се намери начин да се представи по по-мъжествен начин нашия спорт. Да. Трудно ли е да поддържаш и да постоянно да следиш какво се случва ново, какви са трендовете в спорта? Според тебе трудно ли е особено ти, когато вече не си активен спортист, а си по-скоро треньор, трудно ли е така да се следят промените и да се... Ние следим постоянно, правилата се променят постоянно. Има webinars. За съжаление, ние наскоро обсъждахме структурата в Америка е по-различна, за съжаление. Не сме като в Европа. Казва се FIG. Вече, когато е на световно ниво, правилата и системата, по която гимнастичките се представят. Тук трябва да стигнат да са след 8 ниво,
всяка година минаваме в по-горно ниво. След 8 ниво те могат да преминат като FIG Junior и след това вече минават FIG Senior. Много късно ние започваме да сме по правилата и системата на Европа или на останалата част от света в художествена гимнастика. Мисля, че целта за това е направена да има повече масивност. Така повече деца да са заинтересовани, да се занимават, но много късно се получава това разделение. Кой е, да кажем, категория А и кой е категория Б, което го има в Европа. Тук ние го нямаме. Да. Имаме само тези нива, които също ни лимитират. Те, дори да искат децата да направят нещо по-сложно в 8 ниво, има лимитация. Те трябва да са точно по правилник, защото ги наказват, ако правят нещо по-трудно. Ако направиш нещо по-лесно, естествено ще получиш по-ниска оценка, по-ниски точки, но това е, което на мен не ми харесва тук. Да, много интересно. Се надявам някой ден да се промени, може би. Да, как изглежда един твой ден като собственик на бизнес и като спортист? Значи, нашата зала се отваря в 9 сутринта, но аз не съм там. Нашия треньор, Бен, той работи с... Имаме няколко момичета, които са homeschool. Те вече трябва да са homeschool, за да могат да тренират по 5-6 часа на ден. Иначе само по 3 часа им се събират след 4 часа. Да. След 4 часа идват, повече момичета и до към 8 приключваме. Но трябва да се получи всичко на смени. Той започва сутринта, после сестра ми идва към 2 часа, сменя го за малко, после аз може да дойда към 4, когато идват всички останали родители. Аз ще остана докато се затвори залата, да поговоря с тях и вече да заключа. Но сме от понеделник до неделя. Ние нямаме почивен ден. Вау. Защото в неделя се случват частните уроци. Но отново, балансирам по някакъв начин. Заменяме се. Имаме вече доста треньори. Имаме едно момиче от Бразилия. Както споменах, имаме две бивши гимназички, които са треньорки. Имаме балетистка, нашата балерина, тя е арменка. Бен е от унгарско пътекло. Да, смесени сме. Да, тук няма как според мен в Америка да не е това, ако искаш да си сериозен бизнес. Ти изглежда страхотно. Още тренираш ли? Как ти изглежда един тренировъчен ден за теб? Че се опитваме да се поддържаме, нали така, колкото по-дълго. Тялото се чувства по-добре и не се чувстваме също. Да. Хода на фитнес 2-3 дена в седмицата. Успявам. Супер, страхотно. Имаш ли някаква такава, според теб, най-голяма грешка, която си постигнала, може би, с твоя бизнес, която би искал да промениш, ако можеш да се върнеш назад? Или дори да не с бизнеса ми, като цяло с твоята кариера? Като цяло, моята най-голяма грешка е, че съм много доверчива. Както споменах, работя с хора. Полека-лека се уча. Да, всичко е с опит. Как да подхождам. В началото, опитваме се, защото сме малък бизнес. Опитва се дългогодишно всички. Отново не е възможно. Но да, учиме се постоянно. Опитвам се. Аз очаквам, че както аз се отнасям към хората, и те ще се отнасят по същия начин обратно към мен, но съжаление не е така. Да, за жалост. И за жалост, най-голямото разочарование от наши сънародници. Има много добри приятели българи, разбира се, но тези, които смяташ, че ще бъдат до тебе и ще те поддържат. Да. Много горчивина, за съжаление. За жалост. Да, за жалост. И аз съм бил в такова положение, когато не съм видял най-доброто от българи. И също съм видял много страхотни неща, българи, които са ме поддържали. Особено когато първо дойдох тук, много добри приятели. Така че има за жалост имаме и такива издънки, и дори да сме малко тук в Америка и не е добре това, но надявам се повече хора така да слушат и да се опитват да променят по някакъв начин това нещо и да се поддържаме повече като общност тук. Да. Във Вегас сме доста голяма вече, мисля. Ставаме все повече и все повече. Да. Това е една от... Аз не го избрах Вегас. Вегас ме избра, но в градове като Вегас, като Чикаго, където има голяма по-сплотена българска общност, според мен по-малко се усеща носталгията, защото имаме достъп до нашата храна, имаме достъп до много неща, които, примерно, ако живееш в някакъв по-малък град, няма как
да ги намериш. Но, както каза, това се идва и с недостатъците някой път. Българския менталитет го има. Да, за съжаление, това е моето голямо разочарование. Не, че няма разочарование от други хора, но точно защото очакваш от българите да се поддържаме, е неприятно, когато да. Кажи ми, как намираш ти клиенти за твоя бизнес? Повечето е от уста на уста, повечето е recommendation, рекомендират. Имам, разбира се, уебсайт, който българи, мои приятели, много хубав уебсайт направиха. В днешно време трябва това най-вече онлайн, да си на първо място, да имаш хубав уебсайт, но репутацията мисля, че е най-важна и когато хората ни знаят, не могат да им препоръчат и аз няма нужда да правя екстра реклама. Има достатъчно деца. В момента ми се иска да имам още по-голяма зала, разбира се, но това не е реалистично с найема, който трябва да плащаме. Понякога е прекалено много. Сега лятото всички заминават на почивка. Ще ни е обратното. Да. Ще има по-малко деца и трябва да избалансираме как да си платиме наема. Ще намерим начин. Да, винаги го има този баланс, особено когато имаш така физическа локация. Жена ми също има училище за гримьорки и тя имаше тук в Вегас физическо училище. Преди 2 години освободихме помещението и започна да пътува. В момента ходи по 26 града на година, ходи и учи, нали, на място. Но беше трудно, беше трудно да се балансира това, когато имаш висок наем, особено тук цените са, нали, който не живее тук в Америка, няма как да знае, но цените на наемите са, нали, доста така високи и трудно е да се намери този баланс за всеки един бизнес. Но кажи ми, как изглежда според теб успехът днес? Какво е успеха за тебе? Успеха идва, който работи, успех ще дойде. Рано или късно няма начин да не се случат нещата. Аз съм, да кажем, удовлетворена. Спокойна съм. Тази работа до тук, ето вече направена, има резултати, но това не означава, че трябва да спреме. Да, естествено. Продължаваме. Просто продължаваме. Искам и се, ако мога да се пенсионирам малко по-рано. Дали ще се случи, вече това е друг въпрос, но се чувствам спокойно. Да кажем, успяваме финансово. Важното е да сме живи и здрави, всичко останало се случва. Абсолютно, да. И аз съм на това мнение. Парите не са най-важните, но хубаво да ги имаш. По-добре живота. Кажи ми, какво искаш да оставиш след себе си? С какво искаш хората да те запомнат? Не съм убедена. Труден въпрос. Много труден въпрос. Просто чувам, сега малко ще ви дам пример. Това ми е много интересно, защото чувам от някои хора в първи момент, когато ме срещнат, когато се запознат с мене, че им давам впечатление, че съм много сериозна и отблъскваща. В момента, когато те не ме опознаят. Това от една страна и ми харесва и не ми харесва. Аз отново работя с хора и би трябвало да съм приветлива с тях. Да. И се опитвам се, но може би като говорим не за менталитета, но може би като характерна черта, която ние имаме. И може би от спорта ми е останало това нещо. Надявам се хората да останат с хубавото впечатление от мене. Не с това, че съм ги изплашила или съм ги стресирала. Да. Те ме знаят, като гимнастичка, като циркова артистка, но искам да ме знаят като добър човек. Аз опитам да дам добро от себе си, да ми се връща добро и на мене. Ако съм го постигнала, бих се радвала. Да. Разбира се, аз съм на това мнение. Аз много съм така, често споменавам, нали, what goes around comes around. Човек, когато е добър и когато се опитва да прави добро, дори и да не от същите хора, които ти си го направил това за тях, винаги си намира, според мен, така, начин да се върне при тебе по това нещо. Така че страхотно е това. Имаш ли мечта, която още не си постигнала? Да, за този
по този въпрос помислих. Аз от доста години го говоря това нещо и се нямам скоро време да се случи. Ние не говорихме за... Аз имах инцидент в цирка, за който имах голям късмет да се възстановя и да съм тук и бих искала да разкажа не толкова много за възстановяването, как би ми си искала, ако бях отворила, да кажа, моята уста и бях казала някои неща преди това, може би тя да го предотврата по някакъв начин. И искам да се направя като документален филм. Евентуално някой друг, ако ме чуе, да има тази смелост да каже какво чувства, за да не се случват такива работи. Това е моята мечта. Мога да го дам инцидент, като пример, но след това аз започнах малко повече да изразявам какво мисля. Това означава, че ще ми гарантира нещо. Ние сме в страна със свобода на словото. Да. Когато работиш за голямата компания и си изкажеш мнението, всички го знаеме. Да. Много леко и деликатно те ще те освободят или няма да подпишеш нов договор. Да, те си намерят начин, да. И точно за това всеки се опитва да не си каже мнението, за да продължава да си работи на това място. Но в тази сфера, в шоу-бизнеса, това може да ти коства твоя живот. Аз бях с голям късмет, че даже не съм парализирана. Не само, че оживях, а че не съм и парализирана, че съм нормален човек. Да. Това е моята мечта. Просто бих искала това да го изразя, да го кажа. Netflix, ако ни слушат. Трябва да намерим спонсори, нали така? Всичко пак, за съжаление, опарят до пари. Идеята имам. Иска ми се. Преди да кажем все още, сестра ми също работеше за същата компания след мене. Да. Тя все още работи във въздуха, не е само в залата. И трябва да се внимава, трябва да си политикли корект. Да. Трябва да знаеш какво да кажеш, за да не си навредиш на себе си. Нали така? Също за нашия спорт. Може да има втора част този документален филм. Много красив спорт с много некрасиви неща задкулисни. Това го знаеме. Когато има съдийки във всеки един спорт, има много корупция, политика, пристрастеност. И това е трудно на децата, когато те знаят, че са заслужавали едно място, но го дават на някой друг, поради каква си причина. Но отново трябва да изляза от този бизнес. Аз трябва да съм извън него, за да не навреда на децата от нашия клуб. Всичко е завъртяно. Всичко се знае. Интересно отново, как... ако си изкажеш мнението, не става. Да, надявам се да се промени това и да успееш да осъществиш тази мечта, да го направиш този документален филм, когато си готова и така да се чуе повече и да може да се променят тия неща, защото човек, когато си мълчи и не си изказва нещата, ти каза малко по-рано, в този момент може би изглежда добре, но последствията по някой път не са най-добрите и ако може човек да ги предотврати тия неща по някакъв начин, според мен би трябвало винаги да даде глас на това, което вижда и на това, което мисли. Така че надявам се един ден да успееш да го направиш този филм и така да се промени, може би, индустрията и спорта и нещата. Ти спомена съдии, тези спортове според мен, не само този спорт, но всички спортове според мен са доста така subjective, нали, винаги ти не зависиш от машина или от видео или от нещо, което да ти даде оценка, ами е човек, който за жалост не всички хора сме или никой не е идеален, нали, и не е перфектен и дори ти съдии също си имат, нали, така нещата. Така че се надявам, въпреки че на български този подкаст, надявам се повече хора така да чуят и да се опитат да споделят това тяхно мнение, което виждат и неща, които виждат, да се чуят и да се промени това по някакъв начин. Така, към края на нашия разговор наближаваме. Аз имам един серия от блиц въпроси. Ще те помоля с една дума или едно изречение. Естествено, ако искаш да споделиш нещо повече, чувствай се свободна, но за теб дисциплината е? Номер 1. Успехът е?
Удоволствие. Децата днес са... Пълна радост. Америка е... Моя дом. А България? Моята любима родина, която някой ден се надявам да успея да обикола. Не съм видяла всичко. Да. Едно стихотворение, една песен, само като че в българското училище ме разплаква. Наша родина си е. Да. Обичам си я, но тук съм се установила. Да. Никога не казвай никога, може би някой ден ще се върна там. Много ни е красива, но за сега съм тук. Да. Така е, да. Животът е отнасяте някъде и ти не знаеш къде и как ще се случат нещата, но да, винаги не се знае. Както си дошла, така можеш и да решиш да се върнеш един ден. Също и за мен, аз нямам планове да се прибера в България да живея, но кой знае, един ден. Никога не знае човек. Последен въпрос. Ако един родител се колебае дали да запише детето си на спорт, какво би им казал? Не се колебайте. Спортът дава много неща. Да, не е само да спечелиш медалите и титлите, както говорихме в началото. Той те подготвя за живота. Да си дисциплиниран, да си на време, да си отговорен, да си координиран също. Да. И психически да те подготви. Няма начин да не минеш през неуспех, да стигнеш до успеха. Просто това е неизбежно. Но просто да станеш, по-издръжлив. По-силен характер. Според тебе да оцелеш. Според тебе децата, родители, така въпрос базиран на това, което каза, нали, не го планирах този въпрос, но според теб родителите днес опитват ли се прекалено много да предпазят децата си от грешки и от такива неща? О, да. Да, и това е тяхната грешка. Когато ги слагат в един такъв, както им казват, бъбъл, да. И ги предпазват от това дете какво казало, тази треньорка какво казало, учителката в училище, не мисля, че му правиш услуга на това дете. Да. Трябва да се справи в един момент само в живота. Ти може да мислиш, че му помагаш в момента, но не мисля, че това е помощ. Не. Да, абсолютно съм съгласен с теб по тази тема и затова питах този въпрос. Така много ме интересува. Според мен доста родители правят, пак да кажа, нали, не услуга на децата си. За жалост, виждам по парковете постоянно, аз като съм с моето дете, хеликоптер паренс им викаме, нали, и всеки тича след детето, да не би случайно опадне да се удари, но за жалост живота няма да те предпази. Когато родителите не са наоколо, живота продължава и живота винаги ще има възхода и падения, за жалост, и добри и лоши неща. И ако не си подготвен по някакъв начин, това може много да ти се отрази в бъдеще, според мен. Така че се надявам повече родители да го чуят този съвет и така да се остават децата да допускат грешките си, да се учат от тях. Според мен е важно това. Стига да искат, ще го чуят. Така е, да. Има ли желание, има и начин. Ако някой иска да се свържи с теб и да научи малко повече за академията, къде може да те намерят? Как може да се свържи с теб? Значи, ние имаме веб страница nevadarhythmicaacademy.com, lasvegasrhythmicgymnastics.com. Моят телефонен номер е там. Това е моя селфон. Те се свързват директно с мене. И аз вече им препоръчвам, могат да дойдат първия клас да го направят безплатно, разбира се, да пробват, да преценят. Всичко може да се намери онлайн, на Google. Страхотно. Ще ги сложим тия линкове отдолу под подкаста. Надявам се повече Чудесно. хора да чуят за тебе и да се свържат с тебе. Страхотен човек. Майя, благодаря ти за отделеното време. Страхотно интервю. Някакви последни думи или нещо, което не те питах, което искаш да кажеш на нашите зрители? И аз благодаря за интервюто. Беше удоволствие. Малко се притеснявах, не прекалено. Да. Хареса ми това, че има българи, които се опитват тук точно изкуство, нали, сплотеност, всичко това между нас. Надявам се да има повече. Знам, че сега ще има български събор май месец, който доста време го правят. Те постоянно ни канат, но ние, за съжаление, сме пак на този, както споменах, Elite Qualifier в Чикаго по това време. Радвам се, че го има това нещо. Постоянно някой се опитва нещо да направи. Дано да продължава и да се разраства. Знам, че има български училища. Всичко е чудесно.
Да се продължава и да има това желание, да няма скептичност. Защо го правиш? Да. Нали, с каква цел? Всичко да е с добро желание. Да, така е. Това се надявам. Аз съм абсолютно на това мнение. Благодаря ти много пак за отделеното време. Страхотна си. Пожелавам ти успех само напред и нагоре и да успееш да си сбъднеш всички мечти. С нетърпение чакам да го гледам документалния филм един ден. Да. И се радвам, че успя да дойдеш в студиото днес. Драги зрители, ако този разговор ви беше интересен и ако искате да поддържате този канал, за да можем да споделяме още повече страхотни истории, абонирайте се, харесайте видеото, споделете го с приятел. Това ни помага да поддържаме този подкаст жив и да ви разказваме страхотни истории на страхотни българи в чужбина. Благодаря ви. Това беше Америка по български. До следващия път.